Чанакале, напред и налево и си там. Точно на един и това не може да запали да отиде 1,5 милиона, не може да осигуриме лева. Не може да осигуриме 5 милиона лева за тука. Магистралите е супер да се направят. Изпитва всеки български граждан огромна нужда. Не се прави икономика с ограничение от 20-30 км в час. Икономика се прави като немската. Ние имахме уникална възможност да построим невероятна инфраструктура в тия 20 години, да достигнем най-модерните постижения в света. Аз съм за това да се направят магистрали. Обаче, казах ти отдеве, един Бейрут не е построен. Той е реставриран, не използва еврофондове. Да спрат да ни го представят, като че ще водим емисия до Марс, бе, човек. Това е нормално. Всеки български гражданин, като плаща данъци, каквито и да са. Аз в тази година съм платил 11-12 милиона данъци. Съм платил не върху 12 милиона печалба, платил съм 12 милиона данъци. Сега отиди да видиш в бранша, защото това ми е едно от обвиненията, не плащане на данъци. Затова си позволявам да го кажа. И аз също, тебе те затегнаха в парламента, моята ревизия приключи на физическото лице, на фирмата, всичко е 0 на 0. Аз давам, ако има който да дойде, давам абсолютно открито, пълна свобода на всеква тайна да дойдат и да ме проверяват и да го напишат на плакат и да го покажат. Аз не имам какво да се крия, не имам какво да се срамувам. Тия шибани арести, направени по този начин, казах ти, в момента наш сътрудник е на операция, 5 часа и половина минава операцията, друг наш сътрудник беше на операция, чакаме още един всичките операции с отрак. Дойдоха ми вкъщи 50 маскирани в 50 квадрат апартамент, аз имам син на 12 години, който слуша по телевизията в продължение на 2 месеца от най-големите авторитети в държавата, премиер и вице-премиер, че баща му касапин, убиец, престъпник, крал. Те са авторитетни хора, аз какво мога да кажа. В брат ми отидоха, там са 2 момиченца на 3 на 4 години и сина му, който до момента е в неизвестност. Има едно дело за едни тигри. Ма той не е правил бой с тигри, бе. Той не ги отглежда за китайски рецепти за повдигач на самолета. Той гледаше по уникален начин. Това са спасени животни от приюти, даже две от животните беха усъкатени. Това са планки, операции и направи някакви уникални животни, които едното в момента е в резерват. Нека да направи тест. 300 тигъра са такива в света. Само за разплод. Само за това незаконно гледане на тигри. Само на брат ми, защото ги гледа като хората. Ма да му направят и за конете едно дело, ще стане супер, защото има страхотни коне. Кажи ми в тази връзка, 15 месеца вече от ареста, какви, така да се каже, процесуални действия са извършени спрямо теб? И процесуални действия, подслушване на телефон, това, което се прави напоследък, на фирмата да й се хване начина на финансиране, да ни ударят там, не можаха да ни ударят. Чакахме багеристи и шофьора да бъдат пуснати, да бъдат пуснати през мярка на 72 часа. Да припомня, защото хората не са дължни да помнят. Откриха една ламарина 200-300 кг в един от твоите... Моя ламарина, от моите депа, От твоите депа ламарина, там щипката я беше хванала и изсипала заедно с този скрап в самосвала, след което хващате ламарината и смятат, че крадеш от Кремик, защото това отвътре, в двора от Кремиковци излиза. Арестуваха шофьорите и когато трябваше да им се гледат 72 часа мярка за надклонение, стана неудобно на прокурорите и въобще не поискаха удължаване на мярката и ги пуснаха тихомълко. Спешно ги пуснаха през задния ход. Така, и оттам нататък какво стана? Оттам нататък, в 10 дни преди изтичане на едногодишния срок, се образува ново дело 144, в което влизам аз, брат ми Николай Велков, Момчил Кръстев, в което дело има близо 20-30% от обвиненията по първото дело номер 2. Беше ни поискана гаранция от 10 000 лева. Ние по първото дело сме с подписка. Обжалвахме, съда излезна с определение, че няма да се плаща гаранция. Прокуратурата снема обвинението от двамата шофьори и багериста по дело номер 2, не ги повдига, снема изцяло обвиненията, не ги поддържа, не ги повдига в новото дело 144. Продължават да не ми връщат камион, който е на стойност 650 хиляди лева. Той стои там, не знам за какво стои, 650 хиляди. Струва камиона? Да, толкова струва камиона. Не ми връщат камиона, не ми връщат ламарината, аз искам и нея. Не тръгва дело, беше готово всичко. Аз като гледах вице-премиера Цветанов да са му живи и здрави децата и новородената щерка, пожелавам му да са му наистина живи и здрави.
много е гадно да влезнат в къщи и да ти ги плашат по такъв начин, но ние сме втора категория. Нашите могат да са бити и пак ще оживеем без проблеми. Когато си втора категория, те си жива и корав. Господин Цветанов още на 10, 11, 12, 13, 14, 15 февруари, март, април, май, юни имаше абсолютно всичката информация по отношение на делото Октопод. Знаеше точно какво и как сме направи, въпреки че аз за 3 години дейността съм ми описал в това писмо за намерение. Те да си много, да не си като прочетеш, да не направиш анализ и да видиш, че тук всичко е описано и че има всички документи. Не знам неговата ревизия как я направиха. Моята ревизия при проверка бех минал преди това 1 година, която е супер. След това ревизията 1 година пак е супер, под някакъв невероятен тотален натиск. И така, минахме и тези неща. Не се притеснявам от нищо. Всичко е ока. И за 15 месеца няма повдигнати обвинения, няма доказателства. Активите на фирмата са запорирани, всичките активи, до последно. Значи недвижимости, абсолютно всичко е запорирано. Вече цяла година и повече. Да, он изперкал старецата си, взима някакви 5 милиона от юридическото лице и ми ги слага на мен като физическо лице. Просто нещо написал. 31 милиона и нещо са ти стойността на запориране твоя имот. Аз имам тук 100 милиона печалба за тази година. Бе. Какво ще ми търси? Той ми търси някакви 5 милиона. Някакъв бастун абсолютно изтрещел там от някакво село. То се разбира, че... Удобен. Луд старец, който бил, аз съм вика независим. От какво си независим, бе, бастун? На тази заплата, където си е написал и цялата рода вътре. И това само поръчки в тази държава. Батко. Целият закон, такива промени са направени, така са конструирани, затова никой външен инвеститор не идва. Защото утре ще ти кажат, ти си световна фирма, ще ти кажат, ти си престъпник, ще ти праснат активите и ти какво правиш от там натам. Ние затова сме... Ти чули вчера становището на Франция и Германия по отношение на Шенген? Аут навън заради несправяне с престъпността и контрабандата. Така. Ти чули в съда... Днес на Цветанов, на нашия добър познат Цветанов, му казвам днес, господин Цветанов, вчера френският външен министър Рен Жопе казва, че не ни искат Франция и Германия заради несправяне с престъпността и контрабандата. Не чувствате ли някаква лична вина? Локуми и така нататък. Франция има достатъчно информация. Първо посолства, тук беше отишъл варианта на един така приятелство и потупване, в Европа не става. Аз работя повече от 14 години с Европа и знам как става. Потупването си е потупване. Ние по нашенски си мислиме, че тупаме се и нещата ни върват. Обаче информацията върви на там. Това е оценката на Европа за България. Ние сме рискова страна. Тук лихвите винаги ще бъдат готови. Българският гражданин ще бъде наричан народ от тези с по-високото самочувствие, които са първата категория. В България в момента законодателните промени в частта НК и НПК се правят от един нотариус, от един провинциален малък град. С цел само единствено да ползват управляващата класа. Говориш за Искра Фидосова? Ти говориш, аз нищо не говоря. Аз казвам кой ги инициира и кой ги прави. Обаче... Тя е от Монтана. Да. Обаче логиката си е логика, разбираш. И логиката тръгваш от началото и тя до края винаги е правата от точка А до точка Б. Ти когато тръгнеш в ляво дясно да шикалкавиш, нито излиза времето, нито разстоянието и затова ще бъде на рискова държава. Български граждани ще продължава да бъде наричан народ високомерно от управляващите от хората с власт. Какво казах аз? Къде е мафията, бе, Сашо? Мафията е, аз каква мафия самите. Ето пак ще ти кажа, ние с тебе крадеме си релси. Има наказателен кодекс и НПК, процесуален кодекс, който оказва реда, по който ние да бъдем осъдени. Ако е административно, ще ни се сложи глоба. Ако е престъпление, наказателна отговорност ще носим. Какво можем ние с тебе с един подпис да променим? Ето аз съм направил подпис и какво от това? Какво от това? Арестувате се. Така. Обаче, ако съм правосъден министър, моят подпис може да значи много. Ако съм прокурор, пак може да значи много. Там е мафията в България. Аз ще кажа едно. От времето на господин Костов, когато беше премиер, имаше един вътрешен министър. Господин Бонев. От Европа казаха така: корупция и организирана престъпност. Ние тогава се концентрирахме върху кръците на кастофони на джанти. Сега хората отвънка казаха: концентрирайте се върху борбата с корупцията и ние измислихме едно боркор. Така да. Простичко, за да запомним за какво ще служи тази институция. Виж, за борба с корупцията. Вече на нас преко ни се казва: момчета, започвайте да се борите с корупцията. Няма организирана престъпност без корупция. Корупцията е в хората, облечени из вас. Пак ще го кажа.
Връщам те малко към темата. На 15-тия месец разбрали кой те изработи и как беше изработен? На 15-тия месец на брат ми щелките са малки, те беха много стресирани, но малко и поотмина. Тия големите мои на брат ми, те са по-големи, на Веската малко му се отрази, на моя малко по-голям, така си ги обяснявам. Моя малкият продължава да не може да спи на 15-тия месец. Прибира се от училище, спи 2 часа, става и след това заспи в 5 часа сутринта, защото пазил майка си. На 15-тия месец нищо не съм разбрал, защото не се интересувам по никакъв начин. Даже напълно се не мога да ги намразя тия хора. Опита за убийство на господин Цветанов от СРС-тата в килията, помолете го да ги извади. От всичките 9 дни. Да видим където опит за убийство. Да, имаше коментари за провеждане на успешна реформа в частта организация и контрол на движението, в частта държавна администрация, в частта документи, така че българския гражданин, аз чух от едни политици, че ние сме имали либерална политика, която трябва малко да се организира от властта, да мине малко под контрол и под наблюдение и под как се казваше, точно не мога да намеря думата. Каква либерална икономика имаме ние, бе? Ти пишеш, пак казвам едно писмо до някой, той може цял живот да не ти отговори. Нито има за тех 15-дневен, нито има 30-дневен срок. Това се случва. Ти си питай, за щастие обаче делото в Страсбург тръгна. Само, моля се, микрофончето малко към теб. Така, идеално. Добре, така. Изпратиха хората 40 стикера, в които да изпращаме документи. И аз им обещах на следователите в къщи, че не знам как ще се нувам, какво ще направя. Смятам да напиша някакво писма до европейски инстанции. Какво стана, само да уточня? Ти беше написал с помощта на адвоката Кимджиев, ако не се лъжи, още една адвокатка, 100 страници, жалба до 200 и колко бяха, до Страсбург за... 1400 доказателства сме приложили. Там, например, вътрешен министър казва така за нас. Добре, че имахме бързи реакции, защото тия хора беше въпрос на дни да ги изпуснем да станат едни от най-значимите бизнесмени в държавата. Значи, виж къде му е къла на него. Той не се цели в престъпление, той се цели в това кой какъв